Здравейте всички! Здравейте всички слаймове! Сега ще правя първия си клип на Майнкрафт. Това съм аз с червения скин. Тук до мен е мини крафтинг и супер Менас 2014. Въпреки че той няма скайп, той пак ще е с нас. Това е дабното. Тя се е PvP-лът. И сега сме в PvP Craft. Ето тук е. Сега да ви покажа, ето ги китовете, Armors и Early. От Early взимате Diamond Armor и да. Ето тук е спална. Сега да ви разведа из ларповете. Първото е ларп банка. Така. От ларп банка взимате пари или пък ги слагате ето тук. Много ме лаги. Сега като снимам клип. Ето, High Waxy, Time Spent, 15 минути. Да, това е така. Така, следващия Warp е Warp Enchant. Warp Enchant. Тук се енчантват разни неща. Да, в смисъл енчантват тега и такива. По-преш пред мене. Така, сега другите ларпове. Ларп евент. Да, вчера беше евента. Аре. Най-готиния евент, който е имал до сега. Аз жалко вчера не бях на евента. Да, евент събота е неделя, днеска е неделя. Днеска не трябва да го спускам. Ето ми ги... Ние са от пътя ми. Ето ми ги нещата в Ender Chest-а. Са много важни, имам супер годен апъл. Имам PvP Craft. Неща. Честови, админа слага честови, те падат да... Добре, следващия е Warp Event 1. Warp Event 1. Да, това е яко. Тук се взимаш кирка и вчера тук се маха тия и просто си майнваш какво си искаш. Така ли беше? Да. И ти взели... И може да ми дадеш диаманти. Ти взел ли си голден нещо? Взели емералд? Вчера е нямало. Нали вчера имаше евент и тук си майнвал? О, мага, човек, като покажа знака за мир, вместо да покажа знака за мир, тук удря. Нали вчера ти казваш, че си майнвал? Нали вчера ти казваш, че си майнвал? Имало е вчера евенти, обаче само на ларп евент. Нямало е на ларп евент едно. Добре. Така, следващия е ларп. Какво ми даваш? Броня. Не ми трябва, аз имам броня. Даже и летър броня. Нещо друго, готино да имаш. Кара се сложа. Карай ще взема. Ларп XP. Да, следващото е ларп XP. Който първи се телепортни, той е много готин пич. Шегувам се. Ето тук се бие всичко. Аз съм искала, на лопата. И готиното е. То ми е взел меча в лък. И така, аз един път като бих, направо ми се напълни векторите с това, с лъкове. Тук се знаете някакъв... Стоп свордове. Бой. Мрете бе. Тук има бой. Кадимки, мрете. Тук има много XP ще стара. Реално 9 зомби. Тук готиното е, че тия мове не могат да те бият. Мечта на всеки ларп XP не могат да те бият. Нарочно, за да не умреш още от първия път. Падна ми се морков. Бой. Ти още ли биеш?
Не, аз сега ям пържола, гнила плът и трябва да чакам 25 секунди. Ето още един ми се пада. Още един лук. Ето вижте колко малко избих и почти ми се щупил 100 мечи. После са безплатни, лана, да. после лана, лар, PvP клетка. На лар PvP клетка, ако има някой ще бъде зле. На мен ми мина, аре, аз имам на лар PvP клетка. Добре, ти виж ако някой има. Не искам пак да ме килват, защото вече нямам никакви китове и ще бъда с армор, с гаден армор. Хубавата новина, че няма никой. Лошото е, че има много капани. Добре. Капаните не са голям проблем. Ще бъде проблем ако сървъра лаги. Аре, лате ми зомбита! Зомбита, момбита! Ела бързо преди някой да е дошъл. Трябва ще малко да побият. Чай, почти ми се щупи меча, да ми се щупи. Аз се запалвам и пак се угасвам. Запалвам се и пак се угасвам. Аре, върш ли? Да, само не се щупи меча да побия още малко. Зомби вилиджър! Чай да го бия зомби вилиджъра. Добре, аре. Аха, колко вече не достава. Чай, да, ларп. Ние не показахме ларп фуд. Ларпът убиват някакви крави. Да, знам. Ама все пак да го покажа. Добре? Ето го ларп фуд, тук има всеки такова. Всеки такова. Ек. Аз имам 2 ега, мога да спавна чикен. Ако намериш ек ми го дай, чули. Не бий кокошките. Чули? Що? Защото те снасят яйца, а на мен ми трябват яйца. Ще се постарая. Елате при Батко, да ви е сладко. Виж, сега ще спавна чикани, виж. Гледай, ехо. 1, 2. Не успя да се спавна. Добре, отиваме към лар PvP клетка. Лар? Аз отивам там. Да се подготвя меча, примерно. Този е наш приятел. Така че не забравяйте да се... Много капани няма, що? Така че не забравяйте да се абонирате и за това. Да, абонирайте се. И следващия епизод за награда можем да ви покажем GTA. Да. И... Ако сървъра отлага... Гази много капаните, само един капан и го намираш за много, а? Ами миналия път не го видях и как ми се бъгна, някак си бъгна ми се човека и той да тръгна към пажната да върви човека ми умря. Да, и за последно имаме Warp То си обикновено, всеки знае като влиза в Minecraft. Ето Foodbox, PvP item, Potions и Materials. Не, ми трябва Potion. Така. Значи ще видя колко пари имам. 250 долара, откъде толкова? Аз имам $136. И ще си купя... Аз пък, гледай ме колко съм тъп, аз пък си купих Blaze Rod. Ще го продам, ало клон. Това е пламенна пръчка. Да бе, аз съм много тъп, що го купих. Това ще купа. Ферменет Spike, супер. И друго да ми трябва, не. Аз може Брелинг щам да купя. Чай, колко са пари. $8. Сега това ще ми трябва за Брелинг тейбъла. Ферменет Как да го продада? Как да го продада? АУК. Вече някой е дал $2 за това. Не че е много. Вече имам тук Diamond блокове, Redstone блокове. Нови неща. Тук Diamond блок. Тя са нови неща. Чакай. Това ще ми трябва.
Няма да ми стигнат парите за Diamond. И сега телепортирай се до мен, напиши. Това не ми е хома, аз си го сетнах като хом. Това е недъра, ама аз си го сетнах като хом. Аре, що ме телепортва тука? Къде отиде? Той пиши тъпа. Спечелях $4 близо. Тъпазо! Тъпа, аз лакси. Ето аз тук си. Тук е недъра, ама аз си го седнах като хом, за да мога просто да напиша хом и се. Приеми. Внимай, тук трябва да има уитър. О, Блейз. Ама чай, не губи. Аз може да загубя. Почти. Аз пия зомби прасето. Ей! Ами златен Блейз род. Кой? Ти ме удари, бе! О, сори! Абе, Сори! ще Някакво го малко мръде. прасе, някакво малко зомби. Взех си безплатен Блейз род. Убих един Блейз и вече имам Блейз род. Аз имам 4 златен къши. Айде накрая да обиколим целия недър и да убиваме. Ела насам. Ето, тук също има. Мога човек, аз съм на... Къде паднах, бе? Аз съм на 4 сърца. Аз съм напълно. Не знам, вземи е това. Наяш се. Чувам гастове. Некъде. Чай само да се наям. Май не го чувам всъщност. Чай бе човек, да не се загубим. Абе, просто се телепортваш до мене и... Зек си зек, видяхте ли? Зек си зек. Абе, това ли е истински? Ето наблизо има гасти, абе. Магна кюп ли беше това? Да. На мен ми лаги, защото ние сме в недъра и не сме свикнали, На нали? мен изобщо не ми лаги. Аз съм в недъра от отдавна, тук ми е хома. Тук сега ако видиш Уитър скелетън не губи, аз искам да го бия, защото ми трябва Уитър скелетън хед. За накрая да направим Уинтър, да направим и да го убием и къде за накрая за клипа, става ли? Добре, абе тук никакви мобове ли няма? Да тръгнем насам, бе. Аз предполагам това да бъде за клипа по... Следващия епизод, ако намерим Уидър глави, можем да ви обещаем. Май вече няма Warpaint, я виж. Премахнали са Warpaint. Гати тъпото. Чай, сега ще стейт на холма, става ли? Пиши си и сет холм. Тук, ама ако искаш аз. Холм сет, браво. Ако имаш друг холм, не си го сетвай, да знаеш. Холма ми вече е бил грейфън. Зомби прасе, на мен ми трябва. И какво? Аре бе. Ние можем да продаваме златните къши. Аз ще продам още един блейзерот. Аз малко... ела тук. Това горе можем да видим такива... Блейз спаунър имаше, да знам, той имаше блейз спаунър, ама аз го унищожих. Искам наблизко чувам газ. Се едно над мен. Това за сега нищо интересно. И къде си сега, човек? Някъде отидох. Аз ще тъпа до тебе. Не се тъпа, разходи се, ще ме видиш. Абе, просто приеми. Да, предлагам това да бъде за клипа. Чай. Значи... Да, това беше за клипа. И да, аре, чао, това беше за клипа. Ще ви видим друг път, сигурно в PvPcraft. Абонирайте се за мен в YouTube и така, и чао.